Здравейте! Ако не ме познавате, аз съм Златина и днешното видео е на тема нови придобивки. Може би хората, които ме следват в Инстаграм, са видяли някои от дрехите на снимки, сторита и така нататък. Ако не ме следвате, последвайте ме. Но няма как да сте видяли всичките дрехи, защото повечето още не съм ги обличала. Като цяло изключително много харесвам неоновите цветове, които обаче отскоро са на мода. Преди това ми изглеждаше малко нелепо да се обличам така, защото изглеждах прекалено цветна и прекалено натрапчив външен вид имах, когато се обличах с неонови цветове. Иначе това са ми любимите цветове от изключително много време. И сега вече като са на мода и като ги има по магазините и супер много се радвам, защото мога да си ги нося спокойно. Повечето неща, които си купих, са в такива цветове. По принцип нося главно черно, но винаги бих предпочела нещо цветно и нещо по-различно. Като цяло се разхождах в мола, за да си купя тези неща. И магазина, който ми направи най-така добро впечатление, беше Бершка, защото почти всичко беше в неонови цветове и имаше супер готините неща. Две от нещата са ми оттам. Едното е това якенце, което направо си го обожавам и не мога да спра го носа и направо вече става смешно как не го събличам. Много си го обичам, не знам. Направо много съм влюбена в това якенце, просто цветът е уникален. И материята е много яка и много си го обичам. И ме е много яд, ама ще трябва да спра го носа за малко. Поне защото... защото не го свалих. Другото нещо, което си купих от Бершка, е ето тази рокличка. Не знам дали ще можете да я видите. Имам снимки в Инстаграм с нея, така че ако не я виждате хубаво, ще има линк в описанието, вижте я, нали? Много ми харесва самата материя, честно казвам. Имаше изключително много рокли там и то от различни материи, но на мен ми харесва точно тази. Не съм сигурна, мисля, че се води рипсено трико. И имам една такава от H&M, доста стара, но много ми харесваше как ми седи точно тази материя и когато я видях, веднага реших да си я купя. Щях си я купя в циклама, но просто имаш само в оранжево, а с оранжево не харесвам особено много. Другите две неща, които си купих, са от MAX и съм ги поръчала сигурно от един месец, просто ги сменях, заменях и чак сега вече имам пълните комплекти. Нещата от MAX си ги поръчах преди супер много време и не знам защо си мислех, че все още нося най-малкия размер. Всъщност аз винаги така съм си го мислила, че си нося най-малкия размер. И си поръчах там, не знам, XSS, мисля, че са най-малките размери. И дойдоха Tosa, Bustier и Poa, пристигнаха и аз просто не можех да обуя полата. Беше ми супер малка, ама супер малка, много малка. И ги смених с по-големи поли. Двете неща, които си купих, са ето тази пола. Момент. Така видяхте полата. И ето това бюстие. Като цяло материята, не знам, трико, не ми е от най-любимите. Аз честно казвам, не проверих преди да поръчам каква е материята. Но горе-долу стават като за дискотека. Така. Не точно, обаче да. Ще ги приемаме, че стават. И сигурно вече предполагате, че просто другите неща, които съм си, другото нещо, което съм си купила, е същото нещо, обаче в друг цвят. Честно казано, цикламеното ми харесва повече, защото явно зеленото им е много прозирало. И явно заради това, че е прозрачно, са сложили отдолу бял хастар, което някакси, не знам, бе убива цялата пола, не стои толкова хубаво и... Не ми харесва чак толкова много. Цикламеното си е без хастари и без глупости отдолу и е със сигурност по-добре. И другото нещо, което си купих, е една супер обикновена рокличка и по принцип, ако я видя в сайт, например, никога няма да си я поръчам. Обаче не знам поради каква причина реших да я премеря. И супер много ми хареса как ми стои. Тя е прекалено обикновена, за да е истина, но просто много ми хареса как ми стои и си я купих така за дискотека.